Сега отиваме в... как беше всъщност? Да кажем паркът на маймунките, да ги разгледаме. Има 5000 маймуни вътре. Трябва да се пазиме, защото според мен шофьора каза, че не са опасни, но все пак са маймуни. Доколкото знам, са крадливи, така че трябва да внимаваме. Наехме се тук за цял ден, което ще е всъщност маршрута, който сме си набелязали, е посещение на 8 места. 8 места, сред които най-известните в Джайпур. Надявам се да успеем да ги видим, защото това не е последният пълен ден тук. Утре заминаваме на друго място. Така че, всъщност най-развълнуван съм лично аз именно за тези маймунки, много искам да ги видя. И вече останалите неща ще видим. Другото нещо, което много искам да видя е селото на слоновете. Селото на слоновете, там можеш да нахраниш слон, да яжеш слон, да рисуваш слона. Те имат такъв празник, който е следващия месец. Ние няма да успеем да го хванем, за съжаление, но ако има време, понеже за там трябва да се отделят поне 2-3 часа, ще успеем и това да видим. Добре, определено маймунките са малко по-притеснителни от това, което изглеждаше първоначално. Има доста агресивни маймунки. Ето, това е едно бебе. Те не са опасни, но големите маймунки са доста опасни и не трябва да имаме много вземане даване с тях. Също както и очен контакт. Това ни предупреди нашия гид. Ето го и него. Той ни помага да ги храним и да останем неохапани всъщност. Ето сега, например, тук идват маймунки още. Оказва се, че са около 10 000 на брой. Правим нов апдейт, да покажем. Ето това вю, което е просто невероятно. Се носи в някой град от миналото. Отиваме да видим останалата част от маймунките, по-голямата част. Доколкото разбрах, тук има... Не знам дали се видя, малка катеричка. Ето я. Тук няма една маймуна, която да бъде бос. Тук има много маймуни, които са господари, така наречени господари. Но все още чакаме мястото, където са най-многото маймуни. Hare Krishna, Hare Krishna. Very good quiet here. So mantras. So Rama talking. So good energy is a good body power. So they smoking a lot? Lot, many. Are you smoking? Me no. No? Sometimes. Sometimes. Yeah. The tourist is smoking, so me smoking. Tourist not smoking, so maybe not smoking. Хората тук пушат марихуана. Many people here is selling also, like. Много хора тук продават също. За тях пиенето на алкохол не е позволено, но пък пушенето на марихуана е позволено и те го правят. Вземат по-добра връзка, както казва той, с Бога. Така че нашето приключение в страната на маймуните продължава. Също много интересен факт е, че тук наблизо има и се наблюдават всъщност ягуари, които се хранят с тези маймунки, с маймуни, с кучета и с дори крави, както каза той. Но не нападали хора. Показа ми клип, в който снима ягуар доста близо до него, но не му прави нищо. Каза, че има голяма вероятност да видим и ягуар тук.
Да се надяваме, че ще успеем да видим. Би било доста интересно. Ето този ми прилича на Исус Христос. Ето това е индийският Исус Христос. Това е нашия гид. Ето там. По думите на нашия екскурзовод, това е много чиста вода, в която се... Тук маймуните си взимат душ. Каза, че хора се къпят. Няма да се очудя. Но не е препоръчително според мен. The holy man is counterfeit. खोल दे एक बार पानी पाइप लगे जाए तो मूंगफली नाज वाज पटक जाओ अब तो बिल्कुल बंद कर रखा है ना नाल खाली पड़ा तैयार होने दो देखो कब तक सही रखते बस आप रहे तो अपना ही काम आता है हमारा भी और क्या है। खिलाने के लिए थे प्रसाद प्रसाद लेके आएंगे खिलाने के लिए Другото животно, което боготворят, това е кравата. Казват, че ако ги нахраниш, носи добър късмет, добра карма. Скъпи приятели, така започваме нашия влог сега. Тази част отиваме до селището на слоновете, където всъщност можем да видим индийски слонове, които ще храним, ще рисуваме и също така и да яздим. Да яздим. Така че ще ви държим в течение. Нашия шофьор в момента ни вози към селището на слоновете. Трябваше да отидем до Амбърфорд, където също можем да ядем слонове, но също се оказа, че прекалено топло е в момента и слоновете са били до 12 часа. Така че остава опцията да отидем да видим слонове единствено само в селището на слоновете. Така и решихме да направим. Е, обсъждат. Откъде сме? Кой? Айте, фермата.